Валю Драганов, президента на Върбица Бенковски, областният шампион на междинната група Кърджали Смолян. Няколко думи за представянето през настоящата кампания, т.е. вече изминалата кампания 2024-2025. Само едно равенство, всички други мачове спечелени. Върбица убедителен шампион. Здравейте от мен. Първо искам да благодаря на хората, които винаги са били неизменно зад нас, за община Кирково, които ни предоставяха постоянно средства. Второ, искам да благодаря на момчетата, които взеха участие в областната група, за момчетата от Хасково, Смолян, Кърджали, Кирково. И най-вече на тях се благодаря за, как се казва, за изцялото време, което отделяха за клуба. Искам да благодаря и на треньора Любомир Радонов, за което той също много работа свърши, на управителния съвет, на кмета на село Бенковски Адриан Радонов, също той се занимава с децата. Искам да му благодаря за помощта. Другото, което е, от тази година очакваме по-силна подкрепа от общината. Така водим разговори с нови спонсори. Надявам се, че ще е успешно. Имаме друга нова информация, която искам да предоставя. Ще има напускащи футболисти, но най-новото е, със сигурност ще има нови идващи футболисти, с което искам да кажа, че имаме и чужденец от Украйна. Почти вече разговорите на 100% е сигурно, че са присъединени към нас. Очакваме скоро и неговите документи. Той е играл в Полша в 4-та лига. Името още няма да му го казваме. И се надяваме от другия полусезон ФК Върбица да е още по-силен от тази и следващата година вече наистина да бъдем в 3-та югоизточна лига. Резултатите, които постигнахте обаче във вашата група, сякаш подсказват, че няма конкуренция или просто Върбица е с едни гърди пред другите. Кое от двете е по-значимото? Ако кажа, че няма конкуренция, твърде много се изпъкне, но според мен има конкуренция. Просто нашите момчета са доста по-амбицирани, по-желаещи. Имаме едно равенство, което късмета не беше на наша страна. Но това не ни повлия и успяхме да си спечелим, как се казва, преди завършването на сезона си завоювахме първото място. И до година ще бъдем по-силни. Няма да позволим да има равенства и головата разлика е, това е минималното, което можем да вкараме и да допуснем. Няма да се връщаме към болезнения бараж, защото знаем, че там не само футболните качества имаха значение в сблъсъка с Раковски, но по-скоро планирате ли лятна подготовка, приятелски срещи? Видяхме един приятелски двубой с тим от Гърция. Може ли Върбица да играе пък и извън България? В момента на първо място е осигуряването на бюджета за сезона, което вече работим ние и екипа ни. Надявам се, че горе-долу в средата на август, най-късно края на август ще започне, но няма да е края на август, със сигурно средата на август ще започне подготовка на ФК Върбица. Няма да е като изминалия сезон от мач на мач или от седмица на седмица. Вече се събуди изцяло подготвителна тренировка, всяка седмица минимум 3 тренировки, за да може по-лесните успехи да са по-лесни. За да няма да се върнем пак на баража, там ни достигнаха и силите към края и затова, как се казва, кондиционната подготовка трябва да е по-сериозна. Да, и съперника ни точно тогава се възползва от нас. Не, че бяхме примерно по-слаби от съперника ни, но просто късмета тогава не беше на наша страна. Няма да го забравя този мач никога. И само накратко искам да кажа за съдействието, което за мен не беше коректно
и за една единствена ситуация, която всичките други съм ги забравил, но за първото по време, нарушението срещу Ежем Тодоров Танго, който е сам срещу вратаря, точно и тогава вкарахме и гола. Това за мен си е чист червен картон. Много пускали сме анкети в групите. 100% е било гласувано, че това е чист червен картон. Но не искам да го коментирам. Това са изминали неща. Вече мислим за напред. И искам да кажа, че Върбица наистина си е по-силен от следващия сезон. 2025-2026. Не е тайна, че има и общински проект за стадиона. Ще бъде отпусната сериозна финансова помощ. Какво се планира тук да се изгради на това съоръжение, на което се намираме? Имаме одобрен проект. Очакваме скоро да започне той. Съвсем скоро да е. Надявам се да е още тази година. Имаме за изграждане нова сграда, която отвътре ще има съблекални, за тренировъчен процес фитнес. И тук в ъгъла ще има тренировъчно игрище, нови трибуни, нова писта, нова трева и се надявам фирмата изпълнител наистина да се погрижи за нашия стадион да изглежда, да не казвам европейски, но един от най-сполучливите, които ние като отбори, това всичко, което правим и работим, ние заслужаваме да имаме една хубава база. Да се получи като на Ардино и на Златоград, например. Можем да дадем пример. Базата на Ардино. Страхотна база. Очакваме и ние, как се казва, като посрещаме гости на мачовете, да идват с желание, да идват да гледат. А пък успехите ние си ги направим. Няколко думи за отбора до 17 годишна възраст. Това е единствената формация в детско-юношеската школа, която позволява, разбира се, да участвате и в баражи за влизане в трета лига и да участвате в трето ниво на българския футбол. Доста добри резултати виждаме от Върбица до 17 години. Да благодаря аз като президент на клуба за децата. Първа година е това, като смисъл Върбица участва в областна група Зона Пловдив. Доста така прилично място, да не ме лъжи паметта, нещо между 6-то място, мисля, че бяхме от 12 отбора, като за първа година доста добре се представиха нашите момчета. Как се казва, победихме лидерите в групата Спартак Пловдив, Левски Карлово, с убедителни победи. Тук, ако не ме лъжи паметта, с Спартак Пловдив 4-0 или 5 беше. Левски Карлово като домакини ги бием тук 2-1. Момчетата са страхотни. Искам да им пожелая тази година още по-страхотни и да бъдат още по-амбицирани. Каквото имат нужда, ние с управителен съвет и треньора Адриано Йорданов си бъдем за тях винаги. Благодарам си и успех! Благодаря.